сега вече това наистина е последното видео, защото сега идва време да спам. Утре и в други ден нямам право да пипам телефон. Интернет или таблети, всички тия работи нямам право да ги пипам даже. И няма да мога да снимам видео, така че довиждане, приятели. Наистина това изгасе последното видео. Изгасени са всичките лампи, защото е вече време да лягам. Така че довиждане, приятели. Няма да има видео до вторник. Така че довиждане. Ще се видим в сряда. Или баща ми, когато ми отмени наказание във вторник. Или към вечерта вторник, ама ще ми каже вечерта вторник, Едвард, да не гледаш докато не стане утре, така че най-вероятно ще се видим в сряда. Хайде, чао, това беше от Илан. Довиждане, приятели! Чао! Довиждане на всички! Вие си всички сте от нашето племе. Който е абонат, става от нашето племе. Довиждане на всички, приятели! Искам да кажа, че в сряда може и да забравя, че трябва да снимам видео за YouTube, така че извинявайте, ако забравя, приятели. Сега наистина довиждане, не искам да се разделям с вас, честно казвам. Довиждане, приятели! Чао на всички! Това беше от Илан. Довиждане! Чао! Какао!